Ой, дори да ми хвърлят, аз обаче мога да се защитавам. Така ли? Да. Покажи как. Няма да показвам сега. Ще поканя и мои приятели, които са ме научили как да се защитавам в следващия яко урок. На вниманието на всички зрители, Данчо и Ники. Здравейте, добро утро. Добро утро. Здрасти. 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 Вие сте... Сядаме, се удобно. Кажете от каква организация и защо сме ви поканили? Ами, ние сме от една европейска организация по WingTsun. Това е организация, която се занимава основно с бойни изкуства и с самоотбрана. Основно самоотбрана. Как WingTsun? WingTsun, да. А точно. Това изкуство, бойно изкуство, от кога съществува в България? От кога се тренира? По принцип в света то е от поне 300 години, но в България е от около 15 години. Има ли някакви асоциации, свързани с карате или пък с айкидо или... Има ли да има подобни техники? Ами, не точно. То е малко по-различно. Ориентирано е малко по-практически към самоотбраната. Било то на улицата или дори вече в училище, нали, се налага някой път да знаем какво трябва да направим. Агресията в училище е страшно нещо, така че мисля, че това е много добър вариант. Добре, може да ни... А то има ли някакви разновидности това изкуство? Ами, общото ето то е основата на от него протичат, произлизат в различни видове така... различни фази на самоотбрана, т.е. било то словесна, било то физическа. Физическа, да. И общо взето минава се през всички тези стаи. Може да ни покажете нещо тогава? Да ви покажем, но... Някаква случка. Добре, искате ли да махнем това зелено пънче? Аз, доколкото знам, и историята е интересна относно това изкуство, после може да ни разкажем. После ще разкажем, да. Може малко напред да застанете. А сега какво ще ни покажете? Някаква случка? Ами да, може да изиграем една примерна ситуация, която би могла да се случи евентуално в училище. Mm-hmm. Така, всяка ситуация се дели на три фази. Психическа, словесна и накрая физическата част. Така, най-напред е психическата част. Кой е добрия, кой е лошия? Само... Той ще е лошия, аз ти си лошия. Лоши. Добре. Точно така. Първо го оглеждам така хубаво. Вие сега ни представяте ситуация в училище. Да, представяме ситуация в училище. Примерно. Може да бъде и на улицата, може да бъде и в училищния двор, нали? Няма навсякъде. Добре. Готови, клапа. Почваме. Добре. Така. Значи аз гледам. Кома гледаш, бе? Стига, че. Не искам да си имам проблем, ей. Какви са тия ръце, бе? Какви ръце, бе? Случаят ти беше този, който го удари, но може да го покажем. Ти се защитаваш. Сега ще го покажем. Когато някой ни погледне лошо, много важно е как изглеждаме ние. Сега, ако ние сме стресирани, нали, гледаме оплашено, това дава на него увереността той да продължи. Затова нашата идея ние е да гледаме по-спокойно. И като поставим двете си ръце отпред и един си крак отпред. Не в ръци, разбира се, в длани. Той идва и прави нещо. Речем, той ни дърпа. Нашата идея не е да се дърпаме наобратно, а да следваме именно тази сила. Той идва, аз го бутам. И да използваме неговата сила. Да, това е точно. Като използваме точно, енергията и силата на противника. Така, ако нещата малко ескалират, т.е. ако нямаме възможност да избягаме и трябва да останем, може да се случи нещо друго, да речем. Ако той удари, моята идея е да се махне. Ако той вече настъпи да ударя... И то с дясна ръка. Какво правим? Може и левичари, да. Може и левичари. Идеята е същата. Аз пак се махам и имаме удар. Или бутен. Това изисква много тренировки, защото това на прима виста сега, като покажем децата, надали ще могат. Сега ще го направим по-бавно. Идеята е, когато някой ни удря, било с кръг или права, идеята е да се махнем. След това удряме, когато имаме възможност. Тоест в случая. Така. Ако пак нямаме възможност да избягаме и стане нещо, нали, вече малко по-сложно. Вече съвсем сериозно. Да. Загрубее играта съвсем, кажи ми. Да речем, някой може да се опита да ни ритне. И тук, по най-бързия начин, побягваме. Се опитаме да бягаме. Отново по посока на силата, на неговата удара. Неговата сила отново я използваме като за нас да се защитим. Точно така. Сега ще обясним. Когато той ни ритне, ние не стоим там, а идеята е да се махнем. Защото се приема, че сме по-слаби. Затова се махаме. Удряме, когато можем и се
изчезваме. И най-доброто всъщност в случая е да избягаме. Най-доброто да избягаме. Плюем си на краката и всъщност най-доброто е въобще да не се стига до такава ситуация, мисля аз. И аз така, да, така е, да. Това е смисъла на всички тези занимания, че ние вече имаме поглед над нещата, имаме самочувствие да се защитим още в първата фаза, без да допуснем нещата да ескалират до последната. Значи посланието ни е да избягваме каквато и да е агресия. Точно така. И да влизаме в такива... Силният и културният човек първо би се опитал да избегне подобна точно ситуация, а вече ако се наложи в крайен случай да се отбранява. Но ето по този начин, добре. Друго да ни покажете или пък ти трябваше да им зададеш някакъв въпрос. Аз искам да разбера за историята на това изкуство. Ами значи историята... Кускай това да седнете... Да не се изморяваме прави, че цяло предаване сме на крак. Така, според легендата, според която е създадена Вингчун, то възниква в манастира Шаолин, преди около 300 години. Но тогава той е нападнат от манджурците и бива опожарен. Оттам избягват само, т.е. махат се няколко майстори, плюс една жена, която преподава... Тук вече има и жена. Има и жена, нали? Това според легендата. Която преподава бойното изкуство на друго момиче от съседно село, която имала проблем с местния бабаит, който искал да се ожени за нея. Само че тя нямала желание, защото си имала приятелна. В продължение на една година, ден и нощ, нали? Да, точно така. Продължение на една година тя тренирала усилено. И с тази една година те се срещнали в центъра на селото и както си били уговорили, ако той загуби по време на този двубой, той ще напусне селото и няма да се занимава с нея. Но ако тя загуби, тя ще се ожени за него, мъжи. И тя е спечелила. Тя е спечелила, той напуска селото и така. Тя създава стила. Точно нейното име носи стила. А добре, само да ни кажете, имате ли някакъв сайт, преди да ви питаме за това къде живеят, някакъв сайт, където могат да ви намерят децата? Имаме сайт, да, wingtsun-bg.com. Там може да се запознае с това какво правите, да се запише, да речем, при вас на уроки. Точно така. Да, има школи в 15 града в страната, така че включително и София, разбира се. Добре. А вие откъде сте? Ние сме от Пловдив. Тоест там се чувствате много защитени и на безопасно място сте, няма опасни улици. А имате ли някоя любима улица, да речем, в София или в Пловдив? Може би Цариградско шосе. В София защо? Защото е голямо. Широко и води право към центъра. А на теб, твоята любима улица в София? На мен главата не много ми харесва. Добре, тогава прехвърляме директно позицията и към нашите деца, защото в момента ще представим новата ни рубрика на моята улица. Ако искате да...